Здравейте, днес играем на Geometry Dash Lite на Level Stereo Madness, което е най-лесното. Ето сега идва най-трудната част от това ниво. И тук е много лесно и се вече знам, че ще успея да го мина. И да, успях да го мина. Надявам се да ви е харесало и до скоро.